Кое? Те ще са фана? Полена. Еми за колко събираш въжето? Го събере, Давай, пускай го малко за фана. Ами аз ти го отпускам. Добре, отпускай малко. Ти го отпускам. Отпусни го е. Да се изпълни въжето е. И как да се изпълни, като той никога не е изпълни въжето? Добре, написам. Отпускай. Отпускам ти, бе. Аз ти отпускам, ти просто си... Още? Аз ти отпускам толкова, колкото ми отклониш, разбираш ли? Добре. В момента, в който усещам, че тръгваш лясно надолу, да задържам. Тук вече попусни. Значи, чакаме те тук, влизаш, връзваш въжето, закачаш го, излизаш обратно. Добре. Да те видя, в момента, в който те видя, окей, и заминаваш. И ние връзваме тук въжето. Трябваше да вземем една престилка.